Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой отново ни гостува Георги Жеков. Здравей, Георги! Здравей, Калян! Радвам се те видя. Отдавна не си ни гостувал от първите броеве. Говорихме с теб и те поканих по повод една от последните статии, които написа. И тя се казва, защо най-голямата заблуда е да следваш сърцето си. Прочетах тази статия, за мен беше много интересно. Разкажи ни, защо е най-голямата заблуда да следваш сърцето си? Може би, защото на първо място ние хората не знаем какво е това сърце и какво е това ум. И тъй като аз самия все още не мога да навляза достатъчно дълбоко в това концепционно понятие за това какво е ум и какво е сърце, въпреки че имам доста ясна представа на базата на личния си опит, защото в един момент, в който се върнах назад във времето и започнах да изследвам собствения си живот и собствения си опит, разбрах, че колкото пъти съм следвал сърцето си, а именно място, където се зараждат моите желания, моите чувства, моите, ако искаш, ги наричи страсти, започнах да разбирам, че следвайки ги, винаги съм вървял в една доста противоречива посока, свързана предимно с така страдание, нека така да го наречем, въпреки че ако трябва да говорим за страданието, страданието може и има различни страни, може би ще го засегне малко по-късно в нашия разговор. Но изхождайки оттам, всъщност осъзнах, че сами аз не съм достатъчно добре запознат с това какво е сърцето и какво е ума. И стигнах до извода, че всичко, което не се налага като някакви понятия, най-вече от така наречената, ще използвам понятието New Age литература, показва и някак се развява един лозунг, който е следвай сърцето си. Но ето, ако се замислим малко по-трезво, и не случайно казвам да се замислим трезво, защото тук става въпрос за чиста мисъл, която идва, нали, от ума, ума, който в най-добрия случай би могъл да бъде свързан с божествения ум, когато е достатъчно добре изчистен нещо, което ние не се случва много често, но когато имаме подобни прозрения, е хубаво. И си казах, добре, този лозунг звучи много така патетично, чудесно, но с какво е свързан той? И отговорът, който дойде, е, че е свързан с, на първо място, нашите чувства. Но тези чувства, когато сърцето ни не е чисто, а то в по-голяма част от случаите, не е много чисто, тъй като е натоварено с много различни понятия от света, който ни заобикаля, независимо по какъв начин. Всеки може да даде отговор на този въпрос сам за себе си. Било то общество, било то родители, било то телевизия, било то медии и така нататък. Няма никакво значение. Ние по-голямата част от времето това, което правим, е да следваме именно тези чувства, желания и... Които, както казваш, те дори някои от тях не са наши, а са посяти в нас от външната среда. Именно, да. И се навлиза в една много сериозна заблуда за това, че е нужно ние да следваме именно тези желания, а не всъщност желанията на чистото сърце. Като в случай за какво изобщо става въпрос, когато говорим за чисто сърце, е нужно да говорим единствено и само за сърцето, което е отдадено на Бог, който го причества и му подава, да ги наречем, правилните чувства и правилните желания, защото така или иначе няма как да работим в физическия свят без да синхронизираме чувствата на сърцето с чистите мисли на ума. Това не е възможно. И може би едното от противоречията, които възникнаха в по-голямата част от читателите на статията, които дадоха обратна връзка и коментари, е може би точно това, че не се разбра достатъчно ясно, че е много важна тази взаимовръзка и точно тази уравновесеност между двете. Че двете няма как да ни вървят заедно, за да има някакъв резултат, свързан с една правилна посока на движение и на развитие на човека като цяло. Знаеш ли, аз приех статията ти съвсем добре, защото какво ми направи впечатление това, което казваш. В New Age и сходните
концепции, а там точно това, следвай сърцето си. Но всъщност ти си в голяма част от статията си ползвал беседи от учителя Бенис Адоно. И аз като съм чел по беседи и така нататък, съм срещал, никъде учителя не казва зарежи ума, следвай сърцето си. Той казва, не, нали, вие сте ученици, ученика трябва да мисли, да изобщо. Това нещо да се отрича ума е някаква... някаква посока, която ти изведнъж с тази статия, не изведнъж, но слагаш на другата страна на везната и казваш, чакай сега, ума и сърцето имат важни роли и двете, и всъщност ги изравняваш и казваш, ами най-голямата заблуда е да следваш само сърцето си. Може би ако някой следва само ума си, би написал след време и такава статия, до която стигнеш да ги уравновесиш. Би могло да се случи точно така, но ако бъдем достатъчно съзнателни, за да четем ясно и най-важното, което е да се откажем от досегашните си, няма да ги наричам заблуди, въпреки че бих могъл и така да направя, вярвания. Защото аз сам за себе се разбрах, че в продължение на годините съм имал много различни вярвания, които не са ми водили в посоката на едно развитие, свързано с ясното разбиране за това какво сме ние хората, не само като отделни индивиди, а като именно тази свързаност с Бог, с Божественото начало. Няма значение кой как ще го нарече и какви понятия ще използва в случая. И разбрах, че ние всички сме обременени до голяма степен от тях. И тази статия дойде, да, до някъде като един противовес, но по-скоро като един потик, който има желание да се замисли малко по-надълбоко, да влезе малко по-надълбоко на първо място вътре в самия себе си. Защото това са едни вътрешни процеси, когато говорим за толкова дълбоки сфери на човека като цяло, които е нужно да бъдат осмислени на базата на дълго самоизследване, някак така да го нарека. И аз много ясно разбирам, че е лесно човек да изпадне в една ситуация, в която много бързо и инстинктивно да иска да защити собствените си възгледи. И това е съвсем нормално, аз го разбирам. И затова призовавам всеки един от хората, които и в момента ни гледа и чете статията, да не прибягва толкова инстинктивно до тези методи, а просто ако има, разбира се, възможността и желанието да се самоизследва и да разбере наистина какво в настоящия момент е това, което го води. Вследствие на какво той се развива и какво се случва вътре в него самия. Защото това е моята водеща посока във всеки един момент. Това е което се стремя аз да правя в своя собствен живот. Аз бих прочел един цитат и ще се радвам да го коментираш. Ще знаете, когато умът работи сам, човек всякога е тих, а когато сърцето ръководи, човек всякога се намира в едно състояние тревожно. Реши едно, смени го. Все прави и все не доправи. Казва, еди колко книги ще прочета, той ще направя, оно и ще направя. И в края на краищата нищо не направя. Всеки ден хиляди желания се сменяват. Все решава. После като го попиташ защо не го направи, каже, че условия няма. Аз наричам сърцето едно дете, което знае само да яде. Ако майка му е сготвила нещо, то всичко изяжда. Това е цитат от една беседа от учителя. И тук е много интересно, че по-скоро в New Age концепцията тази роля по-скоро се казва на ума, че, нали, тези мисли, докато тук виждаме, че учителят съвсем в друга посока ги разглежда, че всъщност това са желания на сърцето. И както и ти си сложил в статията, в Евангелието се казва, сине мой, дай ми сърцето си, а не ума си. Това е така и всъщност аз да бях провокиран именно от тази беседа от младежки окултен клас на учителя, в който той много така конкретно и ясно дава посоки, свързани с ума и със сърцето. И това беше основата, която така да ми даде един по-завършен
модел за това, което работеше в мен доста време, защото идеята за умей за сърцето работи в мен не по-малко от може би година и половина, дори две. Но до този момент някак си все не успявах да намеря начина, по който да изразя това вътрешно разбиране, защото понякога е много трудно една вътрешна истина, която човек преживява в себе си, да изрази с думи и с понятия. Тъй като когато, пак казвам и го повторих малко по-рано, когато навлизаме доста по-дълбоко отвъд тези вярвания, в които сме свикнали да живеем буквално, ние трябва да попаднем в едно поле, ние попадаме в едно поле, в което дори мисловната ни същност преминава към една по-дълбока, където вече работим директно да, мога да го кажа, тази божественост, на която извира вътре в нас, но това може да стане единствено и само чрез по-задълбочена духовна работа, за да се случи тази връзка изобщо. И да, този момент дойде и това беше катализатора за мен. Той може да бъде такъв за отделните хора по един или по друг начин. Въпрос е кой ще реши изобщо да навлезе толкова дълбоко и да изследва тези вярвания, защото е много сложен процес. И тогава идва до момента, в който да се отречем от нещо, в което сме вярвали дълго време, и то за нас е станало един вид постулат, на който ние сме се опирали. Това означава да хвърлим един бастун или едни патерици, които са ни водили напред. И е много сложно, защото има вероятността да почнем да залетаме или да паднем, защото аз смело бих казал, че дори това за мен е бил един разтърсващ момент на прозрение, в който съм паднал, и за да станам са ми трябвали тези месеци, дори близо две години, в които аз да си наредя нещата в самия себе си, за да мога изобщо сега да говоря за тях под някаква форма, и дори не мога да кажа, че съм достатъчно изчерпателен и ясен все още, докато говоря за тях, но мисля, че мога да поставя една по-ясна основа за това, за което говоря. Да. Ами, радвам се на тази основа, че така я разкриваш и в разговора ни. Ще ти предложа само да ти разкажа нещо за приказките. Да знаеш, в приказките има един принц на бял кон и една красива принцеса. И мислейки за тях, така си казвам, какво може би символизира принца на белия кон. Това е ясно, коня е свързан с мислите, белия кон, това е азът, човека, който е въседнал, укротил белия кон и той го носи на където поиска. Това са изчистения ум. А доброто сърце се преобразява всъщност в красивата принцеса. Защото всъщност в добротата има, може би, най-хубавата красота е скрита в добротата. И всъщност, когато се оженват принца на белия кон и красивата принцеса, това е всъщност една образност в човека, без да е преведена на логически ум, но като образи, как всъщност сърцето и ума се сливат и работят заедно, но пречистения ум и облагороденото сърце. Това е много хубава приказка и интересен поглед върху нея, защото слушайки те, аз в момента осъзнавам, че това, което говоря в момента, е по-голяма степен извлечено от моя, доколкото е възможно да бъде чист в момента, ум, отколкото с връзката ми със сърцето, може би защото и самата тема, върху която говорим, е именно такава. Но съвсем често сърдечно мога да твърдя, че всички моменти в живота ми като цяло, защото аз съм направил една ретроспекция на целия си живот до този момент изобщо, за да изляза и да говоря за тези понятия, въпреки че дори не могат да бъдат наречени понятия, тъй като са много по-дълбоки от понятия изобщо, които може да разберем. Съм разбрал, че винаги когато съм следвал сърцето си, наистина съм влизал в моменти от този живот, в който съм губил посоката и целта на развитието ми като същество. Тоест винаги съм изпадал в едни противоречия, които
не са ми водили в особено добри, добри посоки. Оттам и следствие на, на тях и постъпки и така нататък. И виждайки това, няма как вече да не отстоявам тази опитност, защото това е жива опитност. Аз единствено сам на живата опитност мога да разчитам, за да предам нещо, което смятам, че има някакъв смисъл, тъй като всичко останало би било една химера. Но това е моят опит пак. И затова казвам, нека всеки един от хората, ако има желанието да помисли върху, върху това и да, и да реши само за себе си, кое е ума, кое е сърцето, кое му, му служи вярно и кое не. Дали трябва да бъдат заедно, дали не. Това е вече нещо, което трябва да се достигне на базата на една вътрешна преживяност. Благодаря, Георги. Радвам се, че ни гостува. И аз благодаря, Калян. Надявам се да се срещаме пак и да общуваме, да бъдем полезни. Благодаря. Всичко най-добро и до нови срещи. До нови срещи.